маркиране по посоките на света, което е абсолютната глупост, защото трябва да ви кажа, че Менхира се е намирал на около 5 метра по-надолу, там където сега е асфалта. При построяването на пътя, естествено, са го хванали с един багер, с една верига са го запасали тук, са го дигнали нагоре, измъкнали са го, пренесали са го на 5-6 метра насам, напили са го пак в земята в произволна позиция и са си прокарали пътя, нали? Защото много по-важно е да се прокара пътя, отколкото да се запази един от последните менхири по нашите земи. Това е менхира Чучул камък. Истинското му име всъщност е Чуджук камък, което на турски означава дете. На османо-турски момче. Точно Чуджук момче. И това са така наречените мъжки камъни. Не, те мъжка рожба. Те са точно във формата на фалически символ, е специално издяване. И са част от мегалитите. Мегалитите се делят на няколко подтипа. Първият са менхири, самостоятелни, фалически така издявани камъни. Вторият тип са кромлехи, когато имаме няколко менхира, т.е. няколко вертикални камъка, подредени в различни фигури. Най-често са в кръг, но понякога имаме и в правоъгълник, и в квадрат, и в други фигури. Тогава това наричаме кромлех. И последното, което е на какъвто обект ще отидем, е долмен, което всъщност представлява вече цялостна конструкция от големи камъни. Та, менхират Чучул камък или Чучук камък, казахме, че е преместен. Той е символ на мъжкото начало и символизира именно фалическата основа на скалата, която се почита от древните под тази форма. Запазено е сведение, че в недалечно минало хората от село Овчарово са идвали тук, точно по Димитров ден, правили са си курбани, правили са си наричания и са играели хора около въпросния менхир, като са младите момичета, които са били бездетни, са го дарявали. Тази традиция приключва след преместването на менхира от място, на което е бил, и от тогава се и прекратява и почетта към него, като той се запазва като един исторически паметник, емблематичен за региона, но толкова емблематичен, че както виждате на неговата табела вече няма нищо. Зад нас, точно зад нас, се намира така нареченото възвишение Текето. Или това е възвишението на Хазър Баба. Под него е именно село Богомилово и там ще отидем да видим и светилището на Хазър Баба. Идеята на тези камъни според различните хипотези е различна, но както казах преди малко, това е почетта към мъжкото начало, към Богът, който всъщност е мъжът и който има оплодителната сила и функция да оплоди природата, за да роди тя новото начало. Именно поради тази причина той е почитан именно на Димитров ден, когато свършва годината, когато свършва аграрния цикъл, нали, летния аграрен цикъл и започва зимния, за да може да стане именно новата реколта, за да може отново тя да придобие своята жизнеродна сила и да роди всичко ново от начало и отново да стане плодородна земята на пролет, когато се правят вече едни други ритуали, свързани с кокерите. Но именно тогава се на Димитров ден се е почитал със специални курбани и въпросният менхир. Ако искате да направите фото си, е добре да се направи на тази страна, защото по този начин се вижда само да фалическа допълня форма, нещо, която е запазена. Трябва да ви кажа, че при преместването той е набит в земята с около 1 метър, стърчава е с метър, метър и нагоре, преди да бъде преместен и много по-добре се различава и фалическата му форма, само че така решили братята комунистически другари да го преместят и да го усъкатят от тази страна. Сега аз искам да допълня нещо, което смятам, че ще е полезно. Относно тези камъни, подредбата им по земята и въобще на светилища и където иде, ние скоро бяхме на един кромлекс. Миналата седмица, не кога бяхме? Преди две седмици, не на Старо Железаря, където на Горни Главанак. Така. И там видяхме наредени в кръг едни такива скали.
А всъщност хората, които се занимават с енергии, знаят, че когато се направи кръг от гранит или от по-твърда материя, т.е. един от четирите елемента, представен в по-мащабната си силна форма, т.е. земята като твърдина, като камък, и ако отдолу минават две успоредни линии на потоци, било лава, било вода, било газ, било нефт, тогава отгоре, нареждайки в кръг, се получава една странна енергия, която за сега е не много позната на учените, но се използва от различни хора и различни съоръжения. И особено ние по света знаем и за Стоунхендж, знаем и за други кромекси, и разбира се и в Странджа, където е Бекликташ. Когато са наредени тези камъни, не може да ги гледаме просто само като камъни. Това е концентрация на различен метал, който по различен начин започва да се наелектризира, когато изгрее слънцето или когато мине вятъра го обрули и го наелектризира и създава една съвсем различна електромагнитна картина на мястото. Когато един човек влезе в едно такова пространство и той влезе с хармонична вълна, която е доказана, например, че е между 240 и 260 нанометра, в молитвено състояние, в благодарност или пейки мантра, той започва да синхронизира именно това пространство, което не е напразно оградено и му се получават включително и ясновидски способности, включително и здравословни неща. Разкъсването, ето сега тази верига, както виждаме, ако ние я разкъсваме, по нея не може да мине ток. Така и по светилищата. Едно влизане, разбиване, разчукване на камъни, на съоръжение, унищожава светилището. Не напразно и траките, като са правили някои неща, са унищожавали след това, което са искали да не бъде ползвано. Това съоръжение, вероятно, е имало и други камъни, но едва ли е само този останал. И не напразно тук е Богомилово, и не напразно е една концентрация на Богомили именно в този регион. В автобуса не можах да ви кажа, нали, за последните 4 степени оглашени, избрани съвършени, как усвояват енергията и какво правят, за да постигнат такива способности. Но ако остане време, ще ви разкажа. Тоест, движението на един човек в живота му като еволюция не е свързано само с ядене, пиене и четене на книги, а с духовни практики, които, разбира се, учителя казва, благодата Божия не идва от нищо. Тя идва от скалите, дърветата, камъните, вятъра. И затова ги води по планини и гори, уж да правят походи, но реално те минават по енергийни места, за да се повдигне дори с една йота съзнанието на учениците. Слово, енергия, практика. Слово, енергия, практика. Осъзнаване, действие, резултат. Осъзнаване, действие, резултат. Така че местата, които сега ние минаваме и за които Горан ще ни разкаже, са свързани именно с това, тази еволюционна част в човека. Благодаря. Това исках само да помня.